Всяка общност трябва да има своята памет. Историята и традициите са това, което ни прави уникални като народ. Те са нашия духовен капитал. Русе е град с много история. Да я познаваш и да се гордееш с нея означава да обичаш родното си място, да си дълбоко свързан с него, да имаш корен и да се завръщаш тук, където и да те отведат превратностите. Това е мисията на живота ми – да бъда патриот и да запаля същия огън в тези, които срещам по пътя си. Затова с моите съратници създадохме часовете по русезнание в общинските училища. Затова издигнахме паметник на апостола на българската свобода в нашия град. Затова всяка година организираме велопоход до Гюргево в чест на априлци. Затова правим Комитския събор, посветен на подвига на Черноводската чета. За да помним своя род и история. Да се гордеем с дедите си и да укрепим волята си да направим Русе първи отново. Искрен Веселинов. Достойният избор за Русе. С номер 68 в бюлетината и на машина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.